Здравейте хора, да дошъл това първо футбол нюз видео в канал. В това видео ще си говорим за Лига на конференциите, Лига Европа и Шампионска лига, така че ударете един лайк, се абонирайте за канал, ако искате още такива видеа. Ще има видео за световното кумно, преди да започне самото световно кумно. Ще има едно видео като обзор на целият сезон, така че просто се абонирайте за канала, харесате това видео, ако искате да има видеа такива, които сега ви казах. Сега ще започнем първо с Лига на конференциите. Ще се говорим за финалистите в Лига на конференциите, Шампионска лига, където още не са минали финалите. При вас са минали само на Лига Европа, Лига на конференциите. Шампионска лига финала все още не е минало, най-вероятно ще остават около 2 дена, когато го кача, или 1 ден, и аз не съм точно сигурен. Не знам кога ще му го кача, така че нека да започваме. И така, хора, започваме вече. Ще започна по-рано време в фазата на лигата, къде са свършили финалистите. Финалистите са свършили именно 1 и 15. Мисля, че е ясно кой ще е победителя в този турнир, а именно Лига на конференциите, защото победителите са финалистите са 1 и 15. Сега ще ме през кои отбори са преминали, за да стигнат до финалът. За да стигнат до финала, сега ще ме през... така, първо Бетис, ще ме Бетис, с който са били на плейофа. На плейофа са били срещу отборът на Гент и са успели да победят с общ резултат 3-1, но както знаем, Челси не играха на тази фаза, нали, през Лига на конференцията, просто защото свършиха първи в фазата на лигата и първия не играе, така че да. В осмина финалите Бетис играха срещу Виктория Гимараеш, където ги побеждават 4-0 е втория матч, а първият е 2-2, така че общия резултат е 6-2, но в този рунд участва и Челси, който побеждава с 3-1 Копенхаген, като първият матч побеждават с 2-1, а вторият с 1-0. Така, и двата отбора отиват към четвъртфиналите, нека да видим. Четвъртфиналите Реал Бетис играят срещу Яглеония. Не съм сигурен точно името на отбора, така че ако не съм го произнесъл правилно, просто ми кажете в коментарите. Челси играят срещу Легия Варшава. Между другото, Левски може да се плани срещу Легия Варшава в квалификациите за Лига Европа да влезнат, така че Легия Варшава, щом са отпаднали от Челси в Лига на конференциите с общ резултат 4-2, така че Бетис са победили с общ резултат 3-1. И отиваме към полуфиналите, където Фиорентина ще играе срещу Бетис и Бетис успява да ги победи с 4-3 общ резултат, а Челси с 5-1. Ягорден, чакай пак да веря правилно името, Ягорден май името, да. Ягорден името на този отбор. И така, финалът, който ще се изиграе днес в 10 часа по BTV Action, ще бъде излъчен финала 28 и преминаваме към Лига Европа. Също ще си дам прогнозите сега за Бетис и Челси. Според мен този матч, не знам хора, но също и по Max Sport ще го дадат, така че, но може би предполагам, че всички ще го гледат по BTV Action този финал, който заобщо го гледат. Според мен, искам Реал Бетис да победи хора заради Антони, но Челси ще победи, за жалост са по-добър отбор, но ако се замисля на Челси, не им е важен този финал, защото Челси буквално си влизат в Шампионска лига през следващия сезон, а Реал Бетис, ако не се лъжа, влизат в Лига Европа от Ла Лига, ако не се лъжа, така че може би ще им бъде важен този матч. Също да видим дали имат матча помежду си тези два отбора. Да видим дали има матч помежду си тези два отбора. Имат, да. Последният матч помежду им е бил през 2005 година.
когато Бетис са победили с 1-0, а преди това през 2005 отново са играли като Челси са победили с 4-0, така че показва, че и двата отбора имат по една победа, така че аз прогнозирам 3-2 за Реал Бетис. Ще видим днес, 28 май, по BTV Action как ще свърши този финал. И преминаваме към Лига Европа, за да видим. То няма какво гледаме Лига Европа, то вече мина така, иначе просто ще кажа. Според мен тук Челси са имали по-труден път, Реал Бетис са имали по-труден път. Тук са имали по-труден път Реал Бетис, защото са били срещу Фиорентина на полуфинала. Челси също някакъв измислен отбор, там забравих също кой беше дори. Така че, да. Всъщност няма преминаваме към Лига Европа. Ще отидем към Шампионска лига, когато финала ще се изиграе на 31 май на стадионът на Байерн Мюнхен. В Мюнхен ще бъде изигран този финал между ПСЖ и Интер. Както виждате за кой отбор съм, може да видите тази тениска. И както вече е ясно, аз съм за ПСЖ да бие този финал. Аз по принцип любим отбор е ПСЖ, така че надявам се те да победят. Така, хед-то-хеда между двата отбора е мачът помежду им, нали така да кажа. Да ме разберете, ако някой не разбере какво е хед-то-хед. Мачът помежду им са загуба на ПСЖ през 2023 2-1 от Интер. Загуба след дуспи от Интер 2-1 отново през 2019 и ПСЖ са победили през 2016 с 3-1 и през 2015-2014 с по 1-0. Това са трите мача, това са общо всичките мача, около 5 мача са помежду им, не знам кой ще победне. Искам да са ПСЖ, но просто знам отбора. Наистина, Луис Енрике направи нещо великолепно. Луис Енрике наистина два доместик трябвало направи. Два доместик трябвало направи за 2 години. Надявам се да успее да направи и трябвалът, така че ще видим. Между другото, нека да видим и пътят им. Аз съм на ПСЖ, знам пътя, но на Интер не съм сигурен дали знам пътя, така че нека да видим и тяхният път в Шампионската лига. Така, ПСЖ завършиха на 15-то място в фазата на лигата. Аз се го спомням дори тук, нали, в стаята ми, в моята стая, където правихме това видео. Буквално на телевизора, който седи пред мен, буквално тук, докато седи на това видео. Виках, защото ако ПСЖ бяха загубили от Сити, когато резултата беше 2-0 за Сити, наистина, просто виждах как отпадаме и не стигаме дори до плейофите, наистина, виждах го това. И взех да викам тук да крещя, но ПСЖ успя да победи, така че това е нещо добре, нещо много добро за мен. Така, те свършиха 15-ти, а Интер 14-ти в фазата на лигата. Опонентите им в първият опонент на ПСЖ в елиминационната фаза, а именно Брест, който отстраниха с 10-0 общ резултат. ПСЖ просто не ги пожалиха, не знам защо не ги пожалиха, нали, Брест, но както и да е, 10-0 успя да победи ПСЖ в този рунд. Интер не игра, така че нека премине към 8-на финала, където и двата отбора играха. Двата отбора, когато играха, ПСЖ игра срещу Ливърпул, когато резултата още свърши 2-1. Спомням се от този матч и не го гледах тук, само че той свърши след дуспи 2-1. При първият гол на Ливърпул имаше ръка, нали, в първия матч. Първия матч буквално се го спомням тук, буквално виждам еднакви положения, 30-40 минути виждам еднакви положения, хора. Спомням се го наистина, буквално едно и също положение. Няколко положения ги правят едни същи, Ливърпул ги разгадаха и просто ги спират, дори не знам Дембеле как успя да вкара във втория матч. Ако не се лъжа, беше Дембеле, нали? Да, Дембеле в 12-та минута. И така.
И така след Дуспи, след последната дуспа на Дизередо във втория матч, резултата стана 2-1 за ПСЖ. Така, Интер беше срещу много по-лесен опонент, а именно срещу Фейнорд, които отстраниха с 4-1 общ резултат. Наистина няма какво да кажа тук, просто защото този матч не съм гледал, за на ПСЖ матчите имам какво да кажа, понеже съм ги гледал всичките, така че да. Преминаваме към четвъртфиналите, където ПСЖ бяха срещу Астън Вила, а Интер срещу Байер Мюнхен. Наистина, ще спомена първо за Интер. Така, даваха ги в един и същи ден, ако не се лъжа, мачовете между Интер и Байерн и ПСЖ Астън Вила. Не съм сигурен, но и двата пъти майки, които ги даваха, бяха в един и същ ден. И си спомням, че първо, нали, защото аз се гледам ПСЖ, нали, и ми праща известие за първия матч между Интер и Байер Мюнхен, където още в 38-та минута към края на първото по време Лаутаро Мартинес беше вкарал и след това може би до края на матча не беше интересно. След 38-та минута буквално изобщо не беше интересен този матч и всички може би, които гледаха Интер и Байер, които не са им фенове, и си превключиха телевизора и си пуснаха ПСЖ, защото те бяха доста по-интересни. Но Мюлер върна интригата в 85-та минута, изравни резултата. Извинявам се, че се объркам, просто за първи път снимам, нали, така лицето си в YouTube видео, така че моля извинете ме за това видео, обещавам, че следващото ще бъде доста по-добро. И така в 85-та минута резултата става 1-1, а в 88-та буквално в края Фратези вкарва и резултат става 2-1 за Интер и Интер продължават към полуфиналите. А пък ПСЖ наистина последните минути на втория матч бяха кошмарни за мен, хора. Кошмарни бяха тези последни минути. Понеже тогава го даваха по Max Sport, аз на телевизора в моята стая нямам Max Sport и се огледах на телефона, но от този сайт, който го гледах втория матч, просто забиваше и буквално тук ядосвах се, хвалях с телефона и през това време, нали, бях се пуснал на телевизора от YouTube по лайфа на шоу-лигата, ако не се лъжа, бях се пуснал просто защото те казват резултата, като се промени. Буквално по едно време казаха 4-2 за Астън Вила. Но имаше засада при този гол, ако не се лъжа. Сега в момента не си спомням много, но буквално изтръпнах тогава. Изтръпнах след като първия матч беше приключил 3-1. И аз си викам, няма шанс Астън Вила да ни обърнат. Каквото и да стане, няма шанс Астън Вила да ни обърнат. Но да сме честни, Астън Вила бяха на много малко от това да обърнат ПСЖ. Бяха на ето толкова, за да обърнат ПСЖ. Но за моя радост не се случи. Повечето Барса фена, между другото, на финала са за Интер. Не знам защо, но аз не знам. Първия мач, нали, първо Роджерс кара за Астън Вила, след това Дуей, Кварацхелия и Нуно Мендежа самия край на матча. И така резултатът беше приключил 3-1. След това, във вторият матч, тогава наистина изтъпна втория матч, хора, на 15 април е бил вторият матч, когато 27 минута стана 2-0. Аз викам, матча приключи. Аз това си го викам на мене, матча приключи, викам, няма как. Просто някак от 5 на 1, 4 на 1, някъде такъв общ резултат да ни обърнат, нали, но ти няма скара, викам, аре, едно голче си имат, те няма, нищо не направят. И така, 2 на 0 2 на 2 в 55-та минута вкара Магин и в 57-та вкара Езрин Гойо. Не бях го чувал този преди този епизод, преди този клип не го бях чувал. Дори не се сещам дори тогава кой го беше вкарал този гол. Сега разбрах кой го вкарал този гол. И буквално изтръпнах последните минути, хора. За 2 минути ни вкараха 2 гола и аз изтръпнах. И тия шоу-лигата тук на телевизора направо, знаеш ли как ме стреснаха? Казаха 4-2 за Астън Вила, аз към тия ни изравниха, буквално ни опръща до края на матча, някакво да стане. Но за моя радост матча така се приключи и не стана 4-2 за Астън Вила и ПСЖ отиде на полуфинал срещу Арсенал, където мачовете, да сме честни, си станаха доста по-скучни. Първия матч Дембеле вкара в
рано в матча беше втора, трета минута май. Само да погледна кога беше. Да, четвърта минута е вкарал. Четвърта минута е вкарал Осман Дембеле. След това имаше един отменен гол на Микел Мерино и това беше целият матч. Буквално не беше интересен. Много хора ми казаха, че тогава Арсенал ще ни обърнат, но аз не им вярвах и както видяхте не се случи. Арсенал да ни обърнат. Така, след това матча започна, втория матч и в 27-та минута Фабиан Руис успя да отбележи за 1-0. Резултата стана 1-0. Извинявам се за това преди малко. Резултата стана 1-0, след това в 72-та минута резултата стана 2-0. Викам 3 общ резултат. Това е едно. Арсенал натискаха тогава. Резултата стана 2-1 и така приключи общ резултат 3-1 и ПСЖ на финал. Втория матч малко повече какво да кажа, нали? Първия матч 7, между другото да отбележа 7-6 общ резултат е бил. Спомням се, че имаше много голове. Така, 3-3 първия матч, Тюрам и двата матча между другото и гледах на Интер Барса. Тюрам и Дъмфрис в първата и 21-та минута правят резултата 2-0. Както знаем Барса, въпреки че Барса феновете много се прехвалиха с Ямал, така нататък, и Рафиня, Левандовски и така нататък, нали? Много се прехвалиха, спечелихме всички трофеи, нали? И стана 2-0, тогава може би Барса феновете изтърпнаха, да сме честни. Резултата след това стана 2-2 в 38-та минута и 24-та минута. Феран Торес и Ламин Ямал отбелязаха. На Ямал гол беше просто красив, само това мога кажа. Май в този матч беше красивия гол, ако не се лъжа. Много красив беше този гол. И така, след това идва 65-та минута, когато Рафиня вкарва за 3-3. Буквално красота беше този матч. Този матч беше много по-интересен от ПСЖ и Арсенал, да съм честен, буквално. Просто нямам какво да кажа за този матч. Дори аз като неутрален фен ми беше интересно да гледам. След това отново започва втория матч и Интер бележат в 21-та минута Лаутаро Мартинес. В 41-та минута Отдуспа бележи Чалханоглу и вече всичко е приключило, може би, защото общ резултат става 5-3. Но Барса отново не се предават и Гарсия и Дани Олмо бележат за 2-2. Общ резултат става 5-5. Наистина никой не вярваше, че ще се случи това. 5-5. Буквално 5-5 хора. След това буквално обърнаха резултата Барселона с Рафиня в края на матча. 87-та прави резултата 3-2 и общият 6-5. Общият беше 6-5 хора. Но в 90-та минута плюс третата добавена Черби. Черби беше героят за феновете на Интер. За хората от Милано той беше герой, човек, който е приборил 2 пъти рака. На 37 вкара първия си гол в евротурнирите, да, на 37. И в добавеното време в 99-та минута Фратези направи резултата 4-3. Барселона натискаха, но от 50-та минута напред. Не 50-та минута, служете го от 80-та минута нагоре. Барселона разчитаха единствено само на Ямал. Подават на Ямал, той му примерно мога подаде на Рафиня, на това на Оня, но разчитат само на Ямал хора. Само на Ямал разчитаха, който е все още на 17 години и не може да му се разчита чак толкова много, но резултата свърши 4-3. Имаше в този гол на Фратези, имаше спорни ситуации, където хората казаха, че трябва да има фаул за футболист на Барселона. Че има фаул срещу футболист на Барселона, но според мен се нямаше фаул там. Удари се топката първо. И така идва за Венто да си кажем как ще свърже резултата между ПСЖ и Интер, как ще свърже матча. А именно матча за мен ще има голове. Ще има голове за мен, матча ще свърши 3-1, казвам хора. 3-1 ще свърши този матч. Какви са тия извести, които получавам тук?
3-0 ще свърши този матч според мен. Нека видим кой е голмайстор между другото на Шампионска лига. Така. Интересно ме става кой е голмайсторът. Дърм дали някой се бори. Рафиня си е голмайстора, да, няма кой да се бори от Интер и от ПСЖ, така че Рафиня е с 13 гола и 9 асистенции, също и Гераси е с 13 гола и 4 асистенции, Хари Кейн 11-2, Левандовски 11, Мартинес има 9 гола, де факто ако Мартинес кара четворка на финал, който няма се случи, ако вкара четворка или Дембеле вкара 5 гола, някой от тях ще спечели приза, но няма да се случи, така че хора. Искам в коментарите да ми кажете как ще приключат двата матча според вас. Аз бях Football News и чао!